Над 1200 декара земеделска продукция е унищожена след градушката, която удари Новозагорско. В село Баня реколтата от маслодайна роза е съсипана. Според местните, подобно бедствие скоро не се е случвало. Всичко побеля и всичко де факто стана в парчета лед по целите площи. И абсолютно всичко е унищожено. Нали, като си имаме предвид, че маслодайната роза на 100% е убита, имаме винени лозя, 400 декара, абсолютно всичко е унищожено. Ниви с пшеници и тритикали, царевици, всичко е на 100% е забито в земята. Земеделските производители се обръщат с молба към Агенцията за борба с градушките за изграждане на ракетни площадки. Ние сме около 2000 нещо трайни насъждения декара, това е много. И като мине една такава градушка и ти помели всичко, те връща 5 години назад. Не знам, държавата да помогне тук някаква ракетна площадка ли, не знам, това е всяка година при нас минава това нещо. Има ли градушка в България, тя минава през нас. В градината на баба Софийка всички растения са изравнени с земята. То половин час валя град. Град ма, сено е също война, дум по прозорце. Ето, всичко е унищожено, всичко. Цветя в оранжерията, чак краставици, число са скъсало, всичко вътре е належ. Градината... Нищо, картофи, всичко е унищожено. Хората казват, че всяка година ги върхлитат градушки, но никога в такъв мащаб. Близо 20 минути валя градушката. Унищожи всичко. Всичко. На оглед в засегнатите от градушката населени места отиде и заместник министъра на земеделието. След като и с тези комисии свършат своята работа, ще консолидираме данните и ще видим, нали, какво е необходимите средства и съответно след това ще информираме в какъв срок ще може да бъдат обещатени съответните земеделски производители. Това, което държавата ще се постараме да направим, е в максимално кратък срок да изплатиме помощта, обещатенията, за да могат да продължат своята дейност и да не възпрепятстваме процеса. Ще бъдат направени оценки на щетите при всеки производител.